Здравейте, уникални потребители, аз съм Вибокс, ама аз съм Кривърве и той ме погледна в ушите. Побърса от стрелите, бах мамо. Ей така са. Аре бе, още един хит си. Айде, аз умирам. Майко, айде. Точно. Как се видя, нали нещата ми са там. И ми показва Dead Point, който е доста добре. Ти още ли... Къде ме меча, бе? Нямаме стрели. Битка с Ендермен и той ме прецака. Вече имам 2 Dead Point-а. Майка ти тъпа. Пристани, бе! Къде ме майката? Къде ме меча? Смайт. На ти! Сега гибах. Аре, слизай, бе, ти. Ева майката. Нямам каска. Сега направите ми нещо. Че не става ден. Ето го меча другите прости. Аз само си исках меча и стрелите. Различно дава. What the? Този енчант е много добър. Значи той пуска неща повече, т.е. да, сетите се. Ако ми се беше паднал Silk Touch, ще да се Silk Touch-на. Аз оцели някой. Бързо. Спич. Добре, единия го... Ето! Yes. Получих музикален диск. Йо, кефе се като мазис. Така. Мога да ме нападне. Значи ремов. Туф. Не, туф. Ремове. Кефе се като азис. Имам си музикален диск. Така ли? Ити ли? 80. Ако направя 100 лева.
Аре. Йоу, бара, йоу. Бяла вълна. Сега аз. Аре. Тука ми за вас. Аз съм си виж. Ран. Серверът е страхотен, но умирам. Много бързо. Сега меча първо. Yes. Добре, всичко е в мен явно. Аре, много хитна лак. За първи път ми се пада смайт едно на този малък левел. Виждате, никога не ми пускал 3 gunpowder. А пък оня път ми пусна 5 някъде. За малко на фар. Пътафа, овце. В неговата градинка. Искаш ли да правим? Сори. Много скачат от тия кокошки и аз... Какво ще правя? Трябва да ги убивам. Сега ще се енчант на нов лък. Не знам. Филм се... Не искам просто. Така. Айрана се е спекал. Имам 40 стрели за някъде 3-4 епизодчета. Което е доста добре. Не първо ще го чакам.